Едно, две, едно, две. Почвам притеснен съм, тук се да се развържа. Езикът ми е ви спокойно и не искам аз да викам. Влитам в главата всеки, който не харесва това, което правя и веднага се замествам в нещо, което трябва да седя до трето РПУ. Кварталния отново, главата ми надолу, че за една десятка брата свързал съм се сам из квартала и съм го видял през нощта сам. И той затова иска да ме изгърби. Аз го пращам по Софийски да си върви. Един момент само. Друга тема ще захвана, доста хора са тук са се събрали за този фест. Според мен всичко е 6. Пратете СМС за Ади и помогнете. Отворете си пръстите и ръцете. А това ще ви се върне някой ден. Да го знаете отпред, защото който е щедър никога не е беден. А който е първи никога няма да е последен. Може да го дава. Момент, само за вода малко. Две глътки.